Ти е съвсем друга точка от нашия спор, така че да се продължим с майнването. И както знаете, аз съм Дудито, с мене снима. Сапа за да... Няма за да... Оня дебилак да се телепортва. Аз достатъчно ме изтормозих ти. Сапа и ви са тъпа. Ето колко ми стига. Цак, цак. И сега да ми господа. Не, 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 не. Дай ми господа, остават 2 минути да карам нашия клип. О! Да! Абе, какво казва той, бе? Майко човек, Валя, защо снима с нас? Един въпрос. Няма да снима с нас, сега толкова. Ти му кажеш нещо, той спрай там. Абе, махай, махаме го и. И, дами и господа, това е нашия край на клипа. Благодаря, че не гледахте. Абонирайте се за нас, ние сме Зари Фри. И до виждане до следващия път. Клипа ще бъде качен до 5 часа. Така че, моля ви, изчакайте. Някъде тази вечер ще можете да гледате клипа. Благодаря, че ни гледахте. До виждане. Харесайте, абонирайте се за нас. И моля ви, не харесвайте. Не анлайквайте. Извинете ме. Чао!